Да документираме тръгването. Авария! Айде, червени криле! Кирил! Кирил! Айде там, бе! Айде тук беше! Айде, мастица си покава! Почваш да бъркаш сега, фащаш нещо. Сега това, лови нещо, вътре, вътре. Така, лови го това сега, вземи го, извади го напред. Напипане сега, според тебе, какво е? Не лови вътре, напипане, бе, де си там, не го питам. Дай го тук на масата, дай го тук. Влезем пред към Чорапи, сега не са чорапи сега, бе, чакай малко, тук не гледаш отзад. Сега, това тук сме ти вземали, едно повече, брат, да те... Слагай сега да е тук, пак. Пак ли бе? Не бе, отново. Мога да сложи. Сега тук, прибирайте. Прибирайте тук. Сега, почваме да бъркаме пак, да видим кой ще фане. Не, стигаме. Не, да видим кой ще фане. Айде, фана това. Кой е това? Кой е това чурап? Нещо шумка. Нещо шумка. Шума, бе, брат. Шума. Тега първо най-големия пакет фана. А това е живо. Нещо пакетирано, ма не знам. Не може да бъде! Да, тук това е една фанелка, брат. Да можеш да правиш тали както се прибереш. Сега. Тази смичка, вчера гледахме. Deep and low, I don't have
туристи! Здравствуйте! Как сте? Много добре настроение. Харесва ли ви базовия лагер? Щом сте с две черти и всичко е перфектно. Така. Хора сме на ново. Как да... Базовия ни лагер. За по 4 души. Матраци. Печка. Електричество за всеки. Да може да си заредиш телефона, батерия, всичко, което ти има. Просто перфектна история. Базовия лагер. Хапваме и след малко излизаме на аклиматизация. Знамето. Всичко е както трябва. Величието на Елбрус. Най-високия връх в Европа. 5642 метра. Гледан от базовия ни лагер на 3800. Слизането към базовия лагер точно по време на залеза, който под най-високия връх на континента Европа изглежда по този зашеметяващ начин. Здравейте, банда! Намираме се на 4460 метра по време на третото ни последно аклиматизационно изкачване. Днеска разделихме групата на две. 7 човека си взеха ратрак, с който ще се качат до 4600 и оттам ще се изкачат пеша до 5000. Останалите 7 тръгнахме в 8 часа сутринта пеша от 3800 с идеята стигнахме до 5. Третото аклиматизационно изкачване. Времето е необичайно топло, на 4500 метра сме по тениска, по къси ръкави, брутална гледка. Тук пристигат ние аклиматизиращи се хора. Ето го е там горе рад-трака и малко над него групичката, останалата част от нашата банда, които ги качиха до там. Това са двата върха, които са нашата цел за следващия ден. Вдясно е източен Елбрус, 5621 метра, а вляво, не точно това, което се вижда, малко зад него е западния Елбрус, 5642 метра
най-високия връх на континента Европа. Всички са супер, в много добра форма. Намерих си една шапка току-що, така че не знам дали ми отива много за видеото. Ама, може да е горещо, обаче пък слънцето много пече. Да бе, мокра е тук, в това. Ето ги последните двама от нашата групичка. Любо. И така, добре, айде, чао за сега, ние продължаваме да ждрапаме нагоре и да се климатизираме. Намираме се на 4953 метра на погребания Ратрак. Тук приключва и четвъртата ни последна аклиматизация. Отдолу идват последните трима от групата, съвсем близо. Е там горе, на около 5000 метра, са се качили останалите. Облаците как се движат нагоре и искат да си приберат планината. И това е от аклиматизационните изкачвания. Тук някакви досадни хора се опитват да прекъснат живото предаване. Но я... А? Да доведете танка малко насам. Айде, 5 метра още. Та така де. Преключваме с аклиматизацията. Имаме 35-6 часа за почивка и възстановяване. И след това 2 часа през нощта на 30 срещу 31 август. Огън и всички на образ. Чао! Последните ще станат 1 септември, ще бъде май. Браво! Браво, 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 господине! И госпожице. Изглеждате се едно сте уморени. Дай ръка тук да се възкатаме. Айде, възкатерач. И ти и как предложиш да се задържиш, като се изкатериш? Чакай, дръж здраво. Дръж бе. Къде? Е, това не може ли да дойш от тази страна, се качиш? Ама смисъл мокри взема.
Не знае, бреки колени гонят отзад и бегам от тях. Водарско! Тегава работа е. Времето обаче е страхотно. Току-що изгрее слънцето и се намираме на около час и половина, 2 максимум до върха от позицията, която се хвата. Срещаме изгрева малко под най-високия връх на континента Европа, връх Елбрус, 5642 метра. Едната част от групата ни отпред, другата част също много бойна и напредва. Да остана. Героите слизат от Елбрус. Пълен успех за групата ни. 14 от 14 на върха, което само по себе си означава най-голяма българска група изкачила Елбрус организирано, въобще в цялата история на организираните изкачвания в България. И нещо още по-интересно. Следващите кадри, които ще ви покажам, ще са от ето хубавец среща. Източния връх, 5621 метра. Слизаме долу до прамката, където са тия човечета. Почиваме 5-10 минути и дърпаме към следващия връх. Мен, защото съм много лук. Любчо. Източен Елбрус, 5621 метра. Последния метър до върха. Ей го и това другия хубавец.
Източен Елбрус 5621 метра. Нинчета на Адвенчър. Браво, бе! Сила! Adventure team! We are the best! Браво! Сколько у тебя лет? Почварко. Сколько у тебя лет? Тук се появи някакъв 70 годишен нинджа от някакъв друг маршрут, не се качи по нашия. Ето отсреща е помрачителната красота на Кавказ и Кабардино-Балкария. Долу там в далечината, много далечината на 3800 метра се виждат базовия лагер, откъдето тръгнахме 2 часа сутринта. 5621, малко часовника избързва с 5-6 метра. Същото е и на основния връх. Но ще му простим. Добре, бе. Всичко, за каквото бяхме дошли, го направихме. 14 от общо 14 човека на основния връх на Елбрус, континенталния първенец. 5642 метра и след това 5 много силни нинджи с един още по-силен ръски водач. Вика, думнахме и другия, така че Русия, благодарим за гостоприемството. Не отиваме, празнуваме. Тръгваме си като абсолютни шампиони от Елбрус. 14 от 14 на върха и е време за празници. И сега трябва да връчиме сертификатите за изкачването на връх Елбрус. Първо искам да благодаря на всички ви за всеотдайността и коража и смелостта, които проявихте, защото Елбрус не е никак лесен връх. И глупостта при някой. И глупостта при някой. Да, и истински така трябва човек да притежава един много силен дух и воля, за да успее да го изкачи. Изключително горд и щастлив съм от това, че всички успяхме да се качим на върха, което много рядко се случва в такива големи групи в планини като тая. Така че първо искрено ви благодаря за участието и второ ви поздравявам за този супер голям успех. И както знаете, имаме си традиции в Adventure, всъщност само Бисер не знае за тях, защото той е единствения, който за пръв път е с нас. Всички други са
били по други изкачвания и приключения. Първият сертификат винаги го връчваме на човека, който пръв е изкачил върха, на който сме. И в този случай това е Нина. Заповядай. Ти ли го качила? Да, то малко такова. Малко тегло с тия максимум. Поздравления. Благодаря много. Заповядай. Аз две думи ли бързо? Може, разбира се, Две думи. не бързаме за никъде. Первая. Спасибо большое вам. Заботал, грижи се, отдай на все, не знаю, все. Песни, все. Спасибо. Второ, благодаря на двете момчета, машини, които трябваше да са първи, винаги са първи за номер 1. Но този път се предадаха без бой, за да може да има и други първи. Имаше бой. Да, бой Малко бой имаше. Кавалери имаме. Трето, благодаря на Асия, заради която всички успяхме да се качим. Страхотно е да и плясаме. Браво, Асе! Благодарим на Преслава за това, че имахме 5 прекрасни дни. Благодаря ви на всички, страхотни. Супер! Браво! Втория сертификат, пак по традиция от време 1, го връчваме на най-възрастния участник от групата, изкачил върха. И в този случай това е Мариан Райчев. Поздравления! Никога не се е случило, между другото. И пак по много стара традиция. Качи двата върха. Да. Възрастен. И пак по много стара традиция, третия сертификат се връчва на тона, който се е паднал тук в тестето. Затова Ани Гюджерова. Айде, Ани, браво! Заповядай. Християна Гидемска. Браво, Хриска, айде. Браво, Христи. Поздравления. Заповядай. Христо Копчев. Ама чакай сега, остави ли от Бело поле?